края на април месеце. Идва лято. Вие готови ли сте? Сигурно не. Бански имате ли? Сигурно не. Е, тогава не се притеснявайте, защото днес с вас ще си набавим всичко необходимо за лятото. Както винаги, пишем нещо в Google, за да ни отведе до точната нова жертва. AKA сайта, който ще използваме да купим всяки простоти. И не, нищо от това видео не е спонсорирано, никой не ми плаща, единствено аз и моят портфейл плащам всичко. Така че, моля ви, харесайте видеото, напълно безплатно. С какво да започнем? Може би с нещо като за водата. Водоустойчив, тон колона, това го бяхме пробвали. Дюшек. До сега не сме пробвали дюшек. Надуваем дюшек. Само надуваш се дюшек Lazy Bag. Само надуваем парашутен Барбарон. Чакай сега. Барбарон е или е дюшек? Кое от двете? Ще се изненадате, когато видите този прост и страшно удобен диван, кресло, легло, дюшек за басейна, шезлонг, пейка и каквото още се сетите. Той е изработен висококачествен. Да се обърне внимание. Висококачествен. Екстремно устойчива и лека материя. Това ще го тестваме като дойде. Единственото, което е нужно да направите, е да го напълните с въздух, като движите отвора, сякаш искате да уловите пеперуда в мрежа. Доста работа. Едно време дюшеците се надуваха с уста. Сега всичко трябва да е сложено. Провалиха е тази държава! Надуваемо легло. И сложили някакво куче. Да, той даже става и турба това нещо. Вау, това не е ли малко близък кадър към на госпожата долните части? Виждаме някаква къща за милиони и дюшек за 18-я. Вече сме на 10-та секунда. Виждаме тук, чакайте съм коментатор. И ето виждаме, той се опитва да лови въздуха, дава всичко от себе си и само с един замах вече почти напълно на легото. Ще успее ли той за следващите 5 секунди да го напълни и той вече го е напълнил легото! Копувам. Я вижте какво е дошло докато съм бил в Испания. Платили сме 204... Също така, игнорирайте огромната разлика между тази част на ръката ми. Не заспивайте с часовник на плажа. Смятам да започнем с това. Искам само да видите как всичко е на китайско, японски, корейски. Мисля, че сме го поръчали от български сайт. Това не знам защо всичко е на китайски. Как това нещо трябва да напълним, бева? Но то коя част са пълни? Те са 4 части, бе, хора. Опа. Добре, сега какво правим, трябва да навием, май. Окей. Сега го връзваме. Я дайте да видим. Ще не издържи ли? Преувеличение, мисля, че се щупих гъза. Е, добре бе, как то смаляк сиди толкова комфортно? Беше го навия още. Втори опит. Трети опит. Седнахме. Yes! Окей, аз мисля, че това е мега як. Това се заслужава да го купите. Сайтът, от който купуваме е iskam.com. А не, iskambg.com. Промоции, батко. Имаме всякакви тук простотийки, които нас въобще не интересуват. Машина за навиване на сърми. Това не е лятно обаче. Най-продавани. Майко мила. Електростимулатор Six Pack EMS за стягане на мускулите. Атлетична визия на тялото зависи основно от състоянието на мускулите. Бих поспорил малко. Не е важно какви добавки взимате, не е важно какви медикаменти взимате,
А по-скоро най-важното нещо е какво приемате като храна. И това идва от човек, който в момента ще ви промотира и добавки. Но ви казвам, че по-важното нещо е да се храните правилно. Ако вече се храните правилно, вече може да започнете и да купувате добавки като протеина на Jim Beam. Азотни бустери, за да имате сила по време на тренировките. Или пък ПЦА, за да може мускулите наистина да се възстановят, а не като тая простудия. Или пък L-карнитин, за да подпомогне с изгарянето мазнините. Използвате код RIVE5, по този начин ще подкрепите мен, по този начин ще получите 5% отстъпка от сайта на Jim Beam и наистина ще имате прогрес. А, още нещо. Най-важното е да започнете да си следите какво приемате. Може да се ползва навсякъде, без кабел, дискретен и удавен, може да се употребява и от двата пола. Окей, какво имаме тук? Имаме отворен продукт и доста провокативна снимка. Някакви инструкции. Това може би се лепи някъде. Чакайте сега да видим въобще дали ще тръгне това нещо. Мога да сложа батерията, бе. Свети! Ще го пробвам на ръката на това. Ако ще го пробвам, и аз не знам. Как да го вкарам това, бе? That's what she said! Он. О! Хора! Това виждате ли го, бе? О! Това не го правя аз. О! О! Чакай, бе! О! Мале, изпотих се, бе. Окей. Май свърши. Кой ще стане, ако го стегна? Абсолютно... Ооо, не, не, не тръгвай, бе! Ууу! Как да го спра това нещо? О! О! Майко мила, изкарах се къл. Пора? Още не сме стигнали 200 000, много ми е рано да се заминавам. Това е според мен просто стимулатор за мускул, който стимулатор помага за възстановяването на мускулите, а не да създава мускулна маса. Не го купувайте. Ууу, резачка за ананас? Уред за белене и рязане на ананас. Мразя да беля ананас. То не е белене, то е рязане и като цяло борба с живота ни. Aloha from the islands. Anthony Sullivan here for the Pineapple Twist. The fastest and easiest way to core, peel and slice a pineapple. Here's the twist. Just push in the blade and give it a twist and a turn. Then simply pull it out, remove the handle and slide off the stack. Изглежда твърде лесно. И сега трябва това да го наръгаме в средата, където е, нали, неговата... Какво се наръча всъщност? Сърцевина. И сега въртим. Хора! Вижте, само с два пръста. Оооо, майко мила. Ай, стига, бе, човек. Ай, стига, бе, човек. Вижте колко лесно е. Вижте, шайбата вече е нарязана. Водоустойчив протектор, дъждобран за обувки. Това ще действа на пясъка. Аз съм от типа хора, които мразят джапанки. Аз не нося джапанки. И с това ще си обувам обувките, така няма да влиза пясък. Това не трябваше да е синьо. Тъй като съм по чорапи в момента, смятам да отидем в банята и да тестваме дали всъщност работят тези. Нямам по-мразно нещо от мокрия чорап. Мокър чорап. Може да видите, че е на Jim Beam. Използвате моя код RIVE5. И сега нека тестваме това. Много е странно чувството. Имаш чувство, че ще се намокреш. Ама не се намокреш. Истинския тест сега. Йее!
Следващият продукт... Защо съм поръчал две? Уред за почистване на уши. Не знам как да се оправдая. Може би не мога, но... Не, не. Нали знаете, като влезете във водата и като ви влезе вода в очите, трябва да правите така и да скачете на един крак, че да излезе. We all know we shouldn't use cotton swabs to clean or dry our ears. Така е. They even warn us, but we do it anyway. Stop, there's a better... Вау, купуваме. Супер! Ууу, каква хубава ръжда има тука. Слагаме пътет. Това що свети, бе? А, това сигурно да си гледаме ушната кал. Честно да ви кажа, не знам дали мога да се доверя на това нещо да си го сложа в ушите. О, то наистина! Наистина! Е, доста... прохлаждащо, между другото. Много е приятно. Буквално се едно си слагате един вентилатор в ушите. Може би това е филтъра за ушна кал. Аз не мисля, че това всмуква, а по-скоро духа. Духа. Ами, ако трябва да съм честен... Ууу, това е мега някото. ГОРАЦЕТЕ! Масажна възглавница за гръб и врат. Car and Home Massage Pillow. Много интересно. Ето защо е... Car. Азия номер едно. Това е номер едно продукт в Азия. Пластмасови. Това не беше ли по-голямо на снимката? Къде трябва да си го сложа това сега? Не мисля, че това е масажа, който търсим. Аз трябва да го държа това така, че да има някакъв смисъл. Добре, това за мен е пълен бупук. Как мириш тука на изгуб? Electric Gymnastic Device. Това дори не го помня. Като съм го поръчвал. Оу, имам и гел! Изглежда като силикон за дограма. Не. А това е... Никаква идея, какво е това? Колко хубаво се е разтекло лепилото. Идва с батерии! Пак ще тестваме на ръката. Абсолютно никаква идея. Много пари. О, искам да чуя такъв звук издава. Това е защото... Сложих двата. Тук си докоснах двата. Защо бие така, бе? Хора, като го докоснат това и това, ма бие ток, буквално. А сега... Абе, това е като... Не се шегувам. Това е като уния... не запалките, ами уния химикали, дед ви бият ток. Това е същото. Следващият продукт... Това въобще защо съм го поръчал, честно. Диспенсер за паста миньон. Брат. Аха, това е магнит. О, вау. Това трябва да лепне и да го държи долу. Ей, деца, как сте? Ще си миете ли зъбките? Ако искате да плащате децата, купете го. Възглавница за стол или седалка екситър. Какво това е яйце, брат? Хора, тя наистина ли седна? Ортопедична възглавница за сядане за стол с гел е наистина впечатляващо предложение, което е напълно практично. Значи, това го купуваме не защото е лятно, а защото трябва да тестваме дали като седна ще се разплока яйцето. Мислих, че тия дупки са запълнени. Меко е. Даже е твърдо, не е меко. Айде, на коя буза да го сложа? Това е тука и сядам. Не усещам да се е щупило.
Здраво е! Вярно, че не може да се щупи яйце, но в крайна сметка това не е удобно. Възглавница, която изстудява, охлаждаща възглавница Chill All. За по-добър ефект може да я поставите във фризера или хладилника за около 30 до 60 минути. Добре. Не! Маля, ако това сега се разтече направо. Студено е между другото. Доста е студено. Ма цялата вода... Чувате ли как съм... Вие не лягате върху възглавница, вие лягате върху турба с вода. Много ми се искаше да проработи това. Готина идея, но недовършена. Ръчен чопър за зеленчуци и плодове. Найсър, дайсър, плюс! Купувам 28. Следващата придобивка е... Я видим. Как са такова това нещо? Как се пуска? Саме домат, маруля. Добре, е, май краставицата е много голяма. Не знам защо си мислех, че ще работи. Последният продукт е... Всеки път реагирам така, се едно... За първи път виждам нещо толкова уникално. И то наистина всеки път виждам нещо толкова уникално. RevoFlex Extreme. Коремните мускули са изключително важни за добрата стойка и здравословно състояние. Много хора не обичат да правят класически коремни преси. Тия хора се наричат мразеливи. И какво трябва да направим? Я дай да видим прогреса на хората. Machine. It actually like it has tension and it allows you to work out in a more natural way, like it's a natural movement. Абсолютно, то няма нищо по-натурално движение от това. Да, съм го поръчал сигурно, защото трябва да влезем във форма. Както виждаме тук, има доста трениращи хора и ние трябва да сме от тях. Това, защото не мога го изкарам. А! Имаме турбичка! Да. Окей. Как това ще ни помогне да влезем във форма? Така. Добре. Има тук някаква, нали... Добре си хожда. Има някаква резистентност тук. Имам чувство, че това ще се скъса всеки момент. Добре, всъщност, шегата на страна, аз загрявам с ластици всеки. Какво смееш? Що смееш, да? Само си те представих във фитнеса това да го правя. Какво става, брат? Прямо можем. И side lateral raises да правим. Майко, ако това тръгне, ако ми се изплъзне от краката, просто е гейм овър. Човек, това е за тия хора, които не искат да ходят в фитнес и си мислят, че с това ще направят тяло. Само да ви кажа нещо, че то наистина може да направите тяло само с ластици. Просто не от тия ластици.